Искам да отворите на Псалм 15, Давидов Псалм. Господи, кой ще обитава в Твоя шатър? Господи, кой ще обитава в Твоето царство? Господи, кой ще обитава на небето? Кой ще живее там? Слушайте внимателно. Кой ще живее на Твоя свят хълм? Казва Давид. Слушайте внимателно. Това е Божие слово. Онзи, който ходи незлобливо, не със злоба и омраза, който ходи незлобливо, казва. Който върши правда, а не който върши нечестие, нечестни неща спрямо братята. Който върши правда, който говори истината от сърцето си, не лукавство. И след това зад гърба ти штрак. Който говори истината от сърцето си, който не одумва с езика си. Оня, който не одумва с езика си, ще има вечен живот, казва. Нито струва зло на приятеля си, забележете. Нито струва зло на приятеля си. Зло на приятеля си да направиш. Но казва не. Нито приема да хвърли укор против ближния си, да укорява, да упреква ближния си и да го нарича изобличение, между другото. А тук си пише укор. Има си изобличение, но искам да ви кажа, когато изобличението от Бога, няма да ви се оплакват. Спокойно. Когато е от духа. Пред чието очи е презрян нечестният, безчестният. Не да ходи, примерно, за едно кюфте да изкривява истината. Но той почита онези, които се боят от Господа. Който, ако и да се е клел за своя вреда, не се отмята. Държи си на думата. Който не дава парите си с лихва, т.е. не гледа да печели от брат си, като го вкара в проблеми, лихви, лихвар. Нито приема подкуп против невинния. Ето и това нещо се получава днес. Нека да ви го кажа това. Примерно, семейство, вярващи, и единият онеправдава някой си брат от друго място. Онеправдава го. Излъгва го. Може да е с пари, може да е с нещо друго, излъгва го. Християнин се води, примерно. Може и служител даже да се води. Обаче, счита, че е прав. Да онеправдае другия. И другите в семейството, вместо да отидат при него и да му кажат: слушай, ти може да си ни роднина, обаче не постъпваш честно. Не постъпваш справедливо според истината на Божието Слово. С любов да му го кажат на своя човек. Знаете ли как в такива случаи се постъпва? Вие си се оправите, аз няма какво. Вие си се оправите, аз няма какво. Ме чакай. Ти си тука, във взаимоотношение. Виждаш лъжа, виждаш нечестие. Обаче, вие си се оправите. Виждате ли? Но нека да ви кажа едно нещо. Специално в Словото Божие пише, и това можете да го видите в Захария, че когато има такова нещо, измама, кражба или някакви такива неща, проклятие влиза в дома, се казва. Примерно ти кажеш: не, не, оставя, той да си го прави. Навремето една сестра имаше,
Още бяхме млади, то беше още 80-те години, нали? 80-те години тък му бяхме повярвали. И учиха там в едно училище с един брат. Обаче той още не беше повярвал, тя беше повярвала. И трябва и някакъв материал там от училището. И няма откъде го вземе. И му вика на брата: слушай, ти вика, нали не си християнин? Иди вика, вземи от онова нещо. Вика, така или иначе не си християн, пък аз съм християнка, не мога да го взема. И той, брата, гледа и казва... Той не беше брат още. Той не беше брат още. Вика, Пламене, а какво става тука, бе, вика? Тя е християнка, не може да открадне и ми дава задача на мене, аз, който не съм християнин, да ида да открадна и да й дам на нея, тя да е невинна, аз да съм виновен. Аз си към Иване, не е правилно, не е правилно, то е естествено. Както и да е. Но, какво искам да ви кажа, приятели? Беше много интересна ситуацията. И ето, ние ще се облагодетелстваме на тихичко. Оня там излагал. Обаче ние тук тихичко няма да взимаме участие в това нещо, ние просто пасивно ще се ползваме от благите. Нали? Точно. Обаче, при Бога не минават тия работи някак. И това, което се получава, той казва, че Господ на нас е проклятие на домът, не само на този, който го извърши. И на тези, които са около него, защото те взимат участие в тая работа. Пасивно съгласие. Виждате ли? Така че Господ гледа някак си, как да ви кажа, не е така да си ги направим нещата в буквата, да си ги нагласиме и така. При чието очи е презрян безчестният, но той почита онези, които се боят от Господа. Който, ако и да се е клел за своя повреда, не се отмята. Който не дава парите си с лихва, нито приема подкуп против невинния. Както имаше там пък една друга личност, обажда се на една сестра, нали? Един вид християнин се обажда на християнин, казва: виж сега, айде вика да свидетелстваш, вика, против еди кой си, нали? Да свидетелстваш против еди кой си, за това и това. Така, бе, как ще свидетелствам, вика, аз вика... Аз вика толкова... Тя жената православна, тя не е толкова... Ма вика, как ще свидетелствам аз? Не, че... Ама как ще свидетелствам, вика, аз лъжа, вика, аз толкова, вика, съм мразила, вика, в нашата страна това, което съм виждала, как има такива, как ги наричат тия, дето ги клеветат едни такива. Абе, нали имаше такива, аз си ги забравих вече по това време комунистическо. Доносници. Доносници. Вика, така, вика, ги мразат тия доносници, вика, така мразат тия неща. И сега, вика, аз ще стана християнка и като християнка ли ще стана аз доносник? И като християнка ще свидетелствам лъжливо ли? Разбирате ли? Така наречена християнка казва на друга да отиде, да се подпише и да такова, че свидетел да стане. Лъжливо. И това се счита за нормално. И хора казват: евалата, да, правилно, супер, така, нали, окей. Брати и сестри, извинете ме, много се извинявам, но просто това не може да бъде истина. Това не може да бъде правилно. Не може християнин да кара някой да лъже свидетелства срещу християнин, да го обвини в нещо, което не е така, само и само защото иска да му натрие носа. Така, и ето, какво казва? Не приема подкуп против невинния. Който прави това, няма да се поклати до века. Обаче, ами брат, какво да направя? Те ми помагат на мене, ние сега сме в затруднено положение, носят ни храна от време на време, сега ще извинявате, ама ще трябва да го направим това нещо. За паница леща, за къщи хляб, изкривяване на истината.
това си е лъжа. Искам да ви кажа, че даже едно нещо е лъжа, друго е лъжесвидетелство. Лъжесвидетелството е да свидетелстваш против ближния си. Лъжа с цел да го опозориш, с цел да го вкараш в проблеми, това се нарича лъжесвидетелство. Това, което се случи с Исус Христос, искаха да намерят лъжесвидетели. Обаче те нещо се съобъркваха, не можеха да се наговорят както трябва. И това е, което Езавел направи, ако видите, мисля, че 19 глава на Трето царе, това, което Езавел направи, я да видим къде беше това. 19? Мисля, че Трето царе, 19 глава или от 19 до 21 глава, в този рамки е някъде. Ако не е 19, виж 20-21, но мисля, че някъде. Лозето на Наготей. Да. Значи Езавел какво направи? Понеже Ахав искаше да вземе едно лозе, че бедничкия, горкичкия Ахав няма достатъчно лозя. Дай да вземе на Навутей лозето. Навутей му каза, това ми е бащиното лозе, не мога да го дам аз. Он естествено му предлага пари, защото той има пари. Но той каза, не мога, вика, как ще си дам бащиното лозе. И нашия се начумери Ахав, Езавел, вика, какво става? Абе, вика, не ще на Навутей да ми даде лозето. Абе, ти цар ли си тука или какво си? Му казва Езавел. Коя глава е това? 21. И срещу 21. Него постави двама лоши човека. Да... И срещу него постави къде е това? Е, от 8-9 стих почва надолу. И тука се казва, тогава тя написа писма от Ахавово име. Ето писма, братче. От тогава още върши. Писма? Писа, моля ти се за невинен човек, от Ахавово име и като ги запечата с печата му, прати писмата до старейшините и благородните, които живееха с Навутей в града му. Злепостави го в неговия град. В писмата писа следното. Прогласете пост и поставете Навутей на видно място пред народа. И срещу него поставете двама лоши човека, да засвидетелстват против него и да кажат: ти похули Бога и царя. Тогава го изведете вън и го убийте с камъни и нека умре. Ето ви една християнска постъпка. Ние ще кажем Езавел, Езавел, Езавел днеска действа. Лъжесвидетелства. Лъжливи свидетели да намери, да оклепат човека, че е виновен, невинен човек, да го убият. Защо? Защото му искат лозето. Искат власт. Какво е лозето? Лозето е служението. Даже Исус какво каза той? Какво каза Исус? Исус каза, че нали, говори една притча за лозето, за лозарите, дето не искали да върнат лозето, пък убивали всичките пратени до тях пророци и накрая сина убили. Брей това лозе, брей това лозе. Това лозе голяма работа се оказва. И ето виждате тук какво става. Искат лозетове и убиват човека заради техните си интереси. Ами хора, това не е правилно. И знаете ли какъв беше резултата? Резултата беше, че на Езавел кучетата лизаха кръвта при нейната смърт. Когато излезаха да я погребат, нямаше останало тяло. Кучетата го изядоха. И в същото лозе тялото на Ахав беше хвърлено. Ахав обаче пасивно. Той нищо не е направил. Тя Езавел писа писмата. Ахав е сега какво? То като то от небето ми дойде това лозе. Това не е справедливо, Ахаве. Вие убихте човек. Унищожихте служение. С цел да се облагодетелствате. Това нещо. Този дух на Езавел, виждате ли, писма с подписи, лъжесвидетелства, за да могат да унищожат. И виждате, когато в третата глава на Откровение Исус казва към църквата: имам това против тебе, че търпиш пророчицата Езавел. Значи в църквата търпиш тая Езавел, която върши тия неща. Унищожава Божии хора.
отказа Илия от служение. Направо го отказа, Илия отлетя заради тая завел. Добре, че се намериха, се намери Юи, да се справи с нея. Иначе, братче, завел, както се беше разперила, направо Бог да пази. Така че, скъпи приятели, много е важно да следваме Бога и да вършим волята на Бога, а не да вършим волята на хора и волята на Сатана. Как да разбереме? Номер едно – любов към Бога и любов към хората. Това е номер едно. Всичко това е в Словото. Четете и ще видите, че Бог е любов. И без любов не сме в Бога. Това е, което исках да ви говоря. Тоест, аз даже не исках да ви го говоря. Просто то излезе това нещо. Излезе това слово. И може би мнозина са очаквали нещо друго да говорим. Аз самият очаквах нещо друго да говоря. Но това излезе от сърцето ми. Искам, брати и сестри, като ги видя, да се радвам, че ги виждам. Искам, брати и сестри, като ги видя, да се зарадваме, да се обичаме и да живеем в мир. Знам, че и вие искате това нещо. Никой няма полза от войни, никой няма полза от омрази. Ако ние се мразим, какво да кажем за света, който ни мрази? Каквото и да прави света, той ни мрази. Нека да се научим ние един друг да се обичаме. Колко по-лекше ни стане живота. Колко повече ще угодим на Бога. Колко повече. Колко повече. И ще видите тогава промяна в църквата, промяна в България, промяна в семействата. Промяна. От любов. Разчитайки на Бога, че Господ е този, който ще променя хората. И ние ти благодарим, Свети Божие, за Твоята безценна любов. За Твоята милост и Твоята любов. Научи ни какви трябва да бъдеме. Научи ни как трябва да бъдеме. В името на Исус. Благодарим Ти, Господи. Харба баши карабала форма марате. Шебека пара форма марате ферибека. Така го виждам, Господа, така го вярвам, Господа. Аз все повече вярвам, че Господ е нормален. За разлика от нас. Ние сме много по-ненормални във взаимоотношенията си. Той е толкова. Дори вижте Исаия какво казва. Магарето и вола познават стопанина си, обаче Израел, вика мен, не ме познава. Може ли едно магаре и един вол да познава повече своя господар, отколкото ние познаваме нашия господар? Четете първа глава на Исаия. Той казва, аз мразя новолунията ви, мразя празниците ви, защото те са заедно с нечестие и омраза. Събирате се, да се препирате, да се карате. 58 глава на Исаия. Пост, препиране, каране, спорове. Това ли е, вика, истинския пост? Ден, в който трябва да освобождаваш хората, хомота да премахваш, да не сочиш с пръст, да не обвиняваш. Това е духът на нещата.
И накрая ви препоръчвам, прочетете си 13 глава на 1 Коринтяни, любовта. Каква е? Какво определение за любов е? Какво определение? Все едно от друга планета е, като го чета. Четете 13 глава на 1 Коринтяни, все едно е друга планета. Направо друга планета. Казвам ви, приятели, неземно християнство, небесно християнство. Неземно, а небесно християнство. Божествено християнство. Изпълнено с дух и любов. В името на Исус ти благодарим, Господи. Айде сега да хвалим Господа. Думите на моите устни, мислите е сърцето ми, нека се угоди на Тебе, Господи. Думите на моите устни, мислите е сърцето ми, нека се угоди. Господи Исусе, благодарим Ти и Те моля с това поучение благослови всеки брат и сестра, църквата в България и самата България. Нека Те моля да бъде разбрано правилно в духа всяка дума, която е от Тебе, нека да влезе дълбоко в сърцата на хората и да даде плод. Всяка дума, която е от пламен, нека Господи, моля Те да не даде отражение върху хората. Нека само онези думи, които са от Тебе, да пуснат дълбоки корени. Защото ние сме съдове, ние сме пръстни съдове и аз Те моля, ако има нещо, което да е било от мене, моля Те, Господи, Ти да направиш така, че да не даде отражение върху хората, но всяко нещо, което е от Тебе,
дълбоко да проникне в сърцата на всеки един слушател, така че да окаже влияние върху нас, върху семействата ни, върху църквите ни и върху България. В мощното име на Исус. Искаме едно светло бъдеще за България. Искаме едно управление да дадеш, което наистина да бъде боговдъхновено, водено от Бога, да заведе България на добри пристанища в името на Исус. Амин.